Здравейте и добре дошли отново на канала ми Bulgarian with Rumi. Днес реших да ви разкажа за един светъл християнски празник Голяма Богородица или на английски Assumption of the Virgin Mary. Хайде да започваме! Before we start, please make sure to turn on English subtitles. Thanks for watching. Голяма Богородица или Успение Богородично. На 15 август отбелязваме един от най-големите християнски празници – Голяма Богородица. Той е посветен на Успението, заспиването на Дева Мария и нейното възнесение при Бога. Какво означава Успение? В православната традиция се вярва, че след края на земния си живот Дева Мария е заспала мирно, а душата й е приета от Бога. Затова празникът не се възприема като ден на скръб, а като ден на надежда и духовна радост. Голяма Богородица е сред най-почитаните празници в България. На този ден много хора посещават църква и се молят за здраве и благополучие. В редица населени места се организират събори и курбани. Отбелязват се храмови празници на много църкви и манастири, посветени на Света Богородица. Имен ден празнуват Мария, Мариана, Марин, Марина, Марио и други производни имена. Богородичен пост. Преди празника се спазва Богородичен пост от 1 до 14 август. Той е по-кратък от Великденския пост, но също е време за духовно пречистване и въздържание. Откъде идва името? В българския фолклор Света Богородица се смята за покровителка на майчинството, семейството, жените и децата. На Голяма Богородица често се освещават хлябове, плодове от новата реколта, курбани за здраве. След тържествена литургия в църквата се освещават обредни хлябове, които след това се раздават за здраве и за помен на починалите близки. На този ден правят и родови срещи, свързани с жертвоприношение. Курбан за живот, за здраве, за плодородна година, против премеждия и болести. Традиционни ястия на трапезата са прясна питка, украсена с орнамент, варено жито, царевица и тиква. Непременно се ядат диня и грозде. Вярващите даряват на църквата свещи, домашно такано платно, месал, вид покривка, кърпа и пари и търсят покровителството на Света Богородица в житейските си проблеми. Виждате снимка на литургия за Успение Богородично и празник на Несебър. Голяма и Малка Богородица. Често двата празника се бъркат. Голяма Богородица е на 15 август, Успение Богородично. Малка Богородица е на 8 септември, Рождество на Дева Мария. В България особено известни места за поклонение на този празник са Бачковски манастир, Троянски манастир и Рилски манастир, където на 15 август се събират множество поклонници. Виждате снимка на Бачковския манастир. Сега виждате снимка на Троянския манастир. Лексика. Сега ще разгледаме някои думи от днешното видео. Възнесение. Издигане на небето.
мирно, спокойно, тихо, без конфликт. Възприемам, разбирам, приемам или осъзнавам нещо чрез своите чувства и мисли. Скръб, дълбока тъга и душевна болка, обикновено причинена от загуба на близък човек или от тежко събитие. Събор, голямо събиране на хора, особено по религиозен или църковен повод. Курбан, жертва, най-често животно, която се принася по религиозен обичай с молитва за здраве, благополучие или в знак на благодарност. Въздържание, съзнателно да се отказваш или ограничаваш от нещо, което обикновено ти доставя удоволствие. Литургия, богослужение, при което християните се събират за молитва и участие в светото причастие. Жертвоприношение, принасяне на жертва на Бога или на божество, като израз на вяра, благодарност, покаяние или молба. Орнамент, украса или декоративен елемент, който се използва за разкрасяване на предмет, дреха и други. Премеждие, трудност, препятствие или изпитание, което човек среща по пътя си. Платно, голямо парче тъкан или материал, което може да се използва за различни цели. Рисуване, покриване, изработка на дрехи или платна на кораб. Това беше всичко за днешното видео. Благодаря, че го изгледахте до край и се надявам, че ви е било интересно. Пожелавам ви прекрасен ден и до скоро!